И супермаркетите за местните не обслужват чужденци. Сега това се чува. Почти и слънце няма. Мрачно на времето. Панелите ето ги. Но да ви покажа какво се случва тук в играта. Какво се случва? Зареждат се батериите. Ето. 3 батерии се зареждат. Това са 15 кВт батерии. Ева. Как става тая геволия, аз не мога да си обясня. Ето пак, защото някои хора са неверници и така. Зареждат втора батерия, трета батерия. Ето. Ето. Другия инвертор, той само поддържа. Поддържа 10 кВт, които ако нещо включа повече, той не черпи ток от слънцето. Той черпи ток от слънцето, но това е положението. Всичко е много сериозно и много стабилно.